Здравейте, стартираме гаражното видео от моите три квадрата, които успях да извоювам от жена си. Не се смейте, знам, че ви имате по-малко. Сега сериозно. Утре с двамата админи на Light групата, Аделин и Ванил, ще ходим за костур. Къде? Не знам, не ми е от любимите риби, но ще се пробвам да хвана някой. Ако ми доскочава от прозрачни костурчета, със сигурност ще потърся щуки или кефали. Ето какво съм подготвил за утре. Тръгнем от най-лайтърските изпълнения. Силиконите. Малко фиш, малко сакура, малко пауъртейли, някой друг вайб и общо взето това е. А, и попърче, ако случайно излезнат да се хранят на повърхността, което се случи минали излет, между другото, който беше онзи ден. За него друг път видео няма. Така, и междинната кутия, която е за всичко. Ето. Воблерчета от 3 до 12 см, като има блесни, клатушки, вайпчета, джъркове и тъна. А, и някои кленски. Като един е от любимците на Иван Тодоров. Вълшебното чъби. Така. Ето тук, както се казва, за голямата игра. The Big Game. Штука и модерен костур. Вътре има всякакви изручители, които нямат нищо общо с лайт. Ето такива костурчета, които ще ловим утре. Това ни е таргет. Чао за сега. Ако ви е харесало, лайкнете, шернете и се абонирайте. Дори да не хванем нищо, пак го направете. Чао! Уникално време за риболов. Слънчево. Приятно. Само... Дойде на време. Да, разбрахме се 5:30. Дойде 7:30. Което ще, си е на време. Ще фанем вечерно тук. Е, фанахме няколко трофея. Аделин на Красно село удари джакпота, сигурно фана 2-3 кила закуска. Дано така се получи и с рибата. Значи много е важно сутрин да се назакусва човек добре, иначе не му идва павър. Да, и да не се блъсне. И да не се блъсне, още по-важно. А Ванил проспа всичко. Но той е дърт, няма как да очакваме. Друго, че чак си е, така че... Предадени. Код такова. Код такова. Ние ще фанем нещо и ще го пратим снимка и ще дотърчи той. Да, здраве. Надяваме се. Надяваме се, да. Честит първи сняг. Перник му е Алпите. Перник ми е Алпите на мен.
Ето как кълве силикона се едно си фърлил рибка на дъно. Оставяте го на дъното и той си върши работата. Тестваме ги вертикално от високо, понеже от брега нещо поспряха. И костури е имало, и лястовици е имало.